Опа, аз май снимам. Какво става, съм Варвара Дет и това е Майнкрафт. Следващия епизод. Ето. Заповядайте в моето студио. Добре сте ми дошли. Така. Имам новини. Промениха версията и аз трябваше да си правя нови неща. Половината неща, дето съм направил този свят, ги няма. Ето виждате, кола го няма. Трябваше да пека с дървото път за пътеките. Направих си нови арени инструменти, браните ми не и хабена. Тези неща също не са хабени, просто съм ги ползвал, за да направя пътечката и тези работи. Ето сами виждате, много добре е развито. Съжалявам, че стана така. Трябваше. Между другото, може би ще приключа с този сезон на Майнкрафт. Може да почна нова поредица. Вижте колко е развито само. Ако искате, давайте идеи да строя, докато още съм в този world. Предлагам да ми давате предложение. Вижте колко тъпо го казах. Бях си играл да намеря овце, бях направил легла, но той е шибан Майнкрафт, нещо не е запаметило. Тъй, че ще остава така къща за сега. Няма да си играя. Аз веднъж си играх, нищо не стана. Давайте предложения. И това ще ви кажа. Ето виждате. Сами виждате, чакам предложения. Асиц. Сериозно. В новите версии ни дават зит. Пах ти и насраното. Дават бе. Аре бе. Какъв е този шибан лак? Ма те епизоди много лаги просто. Много. Бах ти бе. Аре бе. Още ли не си го за... Да, биваше и така стани. Боже. Маш смена поредицата, дами и господа. Ще върна на стара версия и ще почна нова поредица. Аз няма да търпа лага просто. Не. Сами виждате, хиперно ма нерви това. Да, биваше и така да стане. Какво следва? Да ми поникнат крила? Да дойде някакъв суполан и да каже: аз съм суполан, искаш ли да играем? И аз да му кажа: не, той ще отрепа и да се окаже, че има меч. До тука ми е. Станал съм рано. До тука ми е. Край? Аз повече епизоди няма правя. Няма. До тука. Край. Стоп. Това бива, ама на лайното не бива. Вижте. Толкова развито world. И тези версии, както лаги направо ми е да така.
писна ми. Ако бях Бог, едно нещо щях да променя в тази игра. Когато се сменят версии, ти да оставаш с неща и да получаваш по-готини. Между другото, ако потребителите на Mojang ме гледат, моля ви, направете нещо ново в Minecraft 1.9, не бетата, на тая, дето идва. Давам идея да направите червен меч, червен. Примерно Redstone или нещо такова, ама без мод. Не може хората все модове да свалят за такива работи. Препоръчвам им да спрат да правят модове и до меня и там да се е като обикновено. Ето виждате, къщичката на дърво поне е останала. Част от нея, да. Нататък му да направя нещо. Да. Отивам да се топна в басейна. Да. Надявам се да харесвате проектата, която правя, аз я правя за вас. Ето виждате, между другото листата са по-готини. Надявам се да харесвате проектата, аз я правя за вас, не за някой друг. Правя за всички потребители на Teen Gamers и те дето харесват нашите поредици. Надявам се да се абонирате за нас, за да имаме по-дълги клипове, да не се притесняваме колко време снимаме. Сега ще направя едно подобрение. Вижте листата колко по-готски са. Много лаги, много! За пръв път толкова викани чувате в ефир. Може би, не знам. Не съм гледал всички хора, които играят Майнкрафт. Телефона ми е въвутна, че батерията ми пада. Все пак не забравяйте, аз снимам с телефон. Да. Може да приключа епизода. Чайте за всеки случай фермата за кокошки. Мака е пиле. Без са къшките ли? Супер, още яйца. Давайте да ги знам. Опа, да. Фермата е пълна. Някой път се направи, че... Едната избяга! Сериозно? Не. Ей, пилци! Другия път си яйцата направо ще ви замерям. Поне ми е запаметил по-важните работи, но толкова много кол просто загубих. Чайте вие дали мината ми е запаметена. Много красиво я направих. В смисъл, да. Разбирате ми мисълта.
Че тя оформена много добре просто от мен. Абе, бах ти лага пада. Порта може да ви го там. Порта ще е в описанието на клипа. Надявам се да харесвате моите поредици. Останаха ми толкова малко сърца, бронята... Какво? What? Ще събера малко камък. Хем тук да го направя малко равно. Да не върва се подавна. Просто тези епизоди това лак много ме нерви. Помните в един от епизодите ми какъв лак беше. Такъв лак, че не мога даже да чупа, представете си. За какво стана въпрос? О, боже. Ако чуете нещо от коската ми и аде. Чао. Бай.